Стараем се. Трудно ли е? Да, в началото, докато свикнахме, бяхме доста голямо затруднение, защото нямахме нужните батони до тогава. Те са нови и с тях е доста по-лесно, колкото преди. Батони. Да. На където им кажете, там отиват. Да. Много трудно ми изглежда. Аз ти бих могла така. И как се получи? Лесно. С упражнения. С такова нещо да се занимавате? Кеф ми, аз обичам да го правя. И кога реши на тебе, че ти е кеф да прави? Не знам. Давно. Давно? Колко време се занимаваш? Това от малко. И че е забавно. Ходиме на различни места, виждаме на различни хора и всичко общо, заето хората в колектива сме много заедно, винаги добри, смихнати. Много сте ефектни, много добре изглеждате на сцената, много са ви красиви костюмите, въобще прекрасни сте. Как реагира публиката, когато ви гледа на сцена? По принцип много хубаво. Това е много малка част от мажоретния състав. Те са сборна формация. Имам три групи от Кнежа сме ние. Три групи мажоретки. Малки бебета 6 годишни, които са 15 броя. Средните джуниор, тричките дечица са от тях, са 20. И най-големите трички, които са от тук, са още 15. Така че нямаше как да дойдат всички и правим сборна формация. За лятото много им е хубавичко. Те другите не знаят колко е готино. Как ги мотивирате? Има толкова модерни танци. Момичетата на тяхната възраст вероятно предпочитат други занимания. Как ги мотивирате да се занимават? Най-вероятно е така. Аз започнах с един състав и като пораснаха те, имат сестрички, които харесват каките и госпожо да направите и за нас. И така стана втория и накрая бебетата от вторите сестричките. И те са от 3 до 6 години много сладки. Водих ги на един конкурс във Враца и трите състава. Ние правим обща формация 45 мъжоретки. Много готвим се получава. Колкото повече, толкова по-добре.